Нашата мисия е да предложим на хората ново качество на живот. Да увеличим максимално здравословния живот на всеки човек. Нашата задача е да подобрим технологиите, за да вдъхновим здравословния начин на живот. Дойде време да се разделим с миналото. Да се разделим с големи и неудобни уелнес устройства. Бъдещето е сега. Сега здравето е стилно. Nova Life Balance е устройството на бъдещето, което вече е с нас. Модерно първокласно уелнес устройство, което въплъщава всички съвременни технологии на пазара. То завинаги ще промени идеята за дизайна на здравните устройства. Вероятно, това е най-модерното технологично устройство от всички съвременни устройства на БРТ. Надежността се осигурява от редица съвременни решения. Устройството се управлява чрез докосване на дисплея. Под повърхността на предния панел са инсталирани специални плочи, които фиксират приближаването с пръст и дават сигнал за операция чрез светкавица. Благодарение на Bluetooth модула може да контролирате устройството не само с клавиатурата, но и с помощта на мобилно приложение. Може да видите цялата информация за състоянието на устройството. Сега управлението става просто и ясно. Просто изберете желаната програма и започвайте. Приложението съхранява цялата историята на името, времето и състоянието на сесиите. Цялата ключова информация за състоянието на устройството се показва незабавно, както и механизмът за автоматично актуализиране на фърмуера на процесора на устройството. В настройките може да зададете интензивност на сигнала, времето за автоматично изключване, времето за честотата и да регулирате звука. За удобство на възрастни хора и хора с увредено зрение, устройството може да дава гласови Keep on the session. Или пък мелодични сигнали. Също така, имате възможност за търсене на устройството. Устройството съдържа 300 основни предварително определени програми, 100 за предотвратяване на паразитни инфекции, 100 хармонизиращи програми, 100 възстановяващи програми. Ако желаете, може да допълвате основните програми с изключителни комплекси, съставени от производителя, и да разширите общия брой програми до 600. Устройството чрез приложението взаимодейства чрез интернет с софтуерния пакет Web Wellness, което означава, че автоматичните комплекси, както и комплексите съставени ръчно, могат да се записват в устройството от разстояние. Устройството може да записва до 100 комплекса, съставени ръчно с обща продължителност от 3600 минути. Устройството е оборудвано с две антени, които могат да произвеждат необходимите програми при различни носещи честоти с девиацията. Благодарение на системата на девиацията, ефективната честота периодично се измества с няколко процента и устройството не позволява мутиращите паразитни инфекции да се адаптират. Мощната литиева батерия осигурява не само непрекъсната работа на устройството в продължение на 2 дни, но също така може да презареди телефона ви в режим на Powerbank при спешни случаи. Life Balance е оборудван с безжична система за зареждане. За да зареждате устройството, е достатъчно устройството да се постави на специална платформа. Включени са безжично зареждане и мрежов адаптер. Включени са и силиконов кълъв с шнур и удобен кълъв за носене в ръка. Всичко това е компактно оборудвано в стилен куфър. Някой ден всички тези функции ще ги има във всяко устройство, но за сега те са само в едно – устройството от ново поколение Life Balance. Добре дошли в бъдещето!